Добре, хора, почваме 6-та част на тези игри с буквите и дрехите, защото тези двете, които направих в момента, те са просто част от частите ни, затова почваме част 6. Добре, хора, готови сме, сега натискаме буквата С. Добре, и... О, то си отива... Това като случай си отива с панталонките. Добре, натискам П. Еха, добре, това си личи много. Натискам буква О. О, супер. Това 100% ще стане идеално. Добре, и слагам буква В. Еха, наистина, той шапката си личи с това като свичер и панталонките. Добре, променяме място. Ето, готово. Подарък какъв е? О, някакво суши. Сигурно като някой от тези видеа забрах кой беше. Добре, почваме пак. Натискам буквата А. О, супер. Л. То си... Виж, то сигурно целите сме си сини. Обувките не са хубави, ама няма значение. И те добре са. Добре са. Добре, името, което написах е Алиса, ама не знам дали правилно съм го написала. Добре, май сме готови. О, камера! За първ път ни се пада камера. Ако ви харесва камерата, коментирайте дали е хубава или не. Добре, почваме сега може би за трети път. Буквата И слагаме буквата С пак. В. О, ма то си отива това като якенце си отива с обувките и панталонките. Наистина не ви лъжа. Добре, слагам буквата П. М и Н. Променихме го. Няма нищо. Не знам. Проблем. Добре. Падна ни се някаква китара, май това е ключодържател. И това не се пада за пръв път. Ако ви хареса, трябва да коментирайте и за него, ако искате. Р. Добре. Добре, май сме готови. Не сме. Добре, готови сме вече. О, това съм го виждала в YouTube, някои хора го пият. Добре, и сега го правим набързо. Добре, готови сме. Добре, падна се това и коментирайте за него. И ако искате още такива видеа, се абонирайте за канала ми.